Здравейте, аз съм Крум и днес ще си говорим за перипетиите, които имахме с нашата фреза. Преди една-две седмици решихме да фрезоваме преди да падне снега, но имахме малък проблем, че фрезата не можа да запали. И сега ще ви покажа всъщност какви действия, какви стъпки сме предприели, за да разберем защо не пали и да я оправим. Първо ще ви покажем едни кадри, които снимахме миналата седмица, защото това беше първото нещо, което направихме, за да разберем всъщност къде е проблемът. Както видяхте, нашата фреза не можа да запали, затова тук тръгнах да търся проблемът, защо не иска да пали. Тук свалям свещта, за да проверя дали прави искра. Като първо я оглеждам физически, как визуално дали изглежда добре, дали има нагар по нея, дали има много, да не би да има много голямо разстояние между електродите. На мен ми изглежда добре. Много е важно да, ако помиришете самата свещ, тя да не мирише много на бензин. Ако мирише много на бензин, това значи, че самата свещ не е правила искра, а в същото време е имало бензин. Това, което можете да направите, е ето така да я допрете до корпуса на двигателя и да пробвате да запалите. И ако се загледате внимателно на клипчето, ако трябва върнете малко, ще видите, че свещта успява да направи искра. И много важно, ако решите да правите този експеримент, задължително преди това спрете горивото на фрезата от кранчето, изчакайте малко време след като свалите свещта да изветрее евентуално горивото, което би било в цилиндъра, и чак тогава правете експеримента, за да няма опасност да се запалите. Друго нещо, което може да направите, е да долеете бензин, ако се съмнявате, че може да не е достатъчен. Ние имахме малко бензин в резервоара на фрезата, но просто за да съм сигурен, че това не е проблемът, аз долях бензин догоре, за да знам, че със сигурност има достатъчно. Можете също така да огледате и маркучетата на фрезата, тези за бензин, за въздух и така нататък. При нас само ето това маркуче беше спукано, но то не е важно за работата на фрезата, така че можем да го игнорираме. И последното, което остана, тъй като проверихме вече, че имаме искра, най-вероятно имаме въздух, е да проверим дали имаме гориво. Това, което правя в момента, е, че с една тръбичка, тъй като не можа да намеря спринцовка, ако имате спринцовка е много по-лесно, с една тръбичка взимам малко капки бензин и ги капвам през дупката за свеща директно в цилиндъра. Това ще ми помогне да проверя дали когато принудително дам бензин на фрезата, тя успява да запали. След като сипем бензина, слагаме обратно свещта и ще пробваме да запалим. Това е единия вариант. Този е по-трудният, но не изисква никакви допълнителни средства, спрейове и така нататък.
Както видяхте, фрезата успя да запали за момент. Това означава, че двигателят работи, просто по някаква причина горивото не достига до него. Вторият начин да видим дали горивото е проблемът е всъщност да пръснем с спрей на мястото на въздушния филтър. Този спрей се води спрей за по-лесен старт, има го във всяка бензиностанция, в магазините за авточасти и аксесуари. И струва между 5 и 10 лева в зависимост от спрея. Има и по-скъпи, разбира се, но между 5 и 10 лева е стандартната му цена. За да пръснем с него, това, което правим е следното. Развиваме тази гайка. На повечето фрези изглежда по един и същи начин устройството, така че дори да не е едно към едно, ще е приблизително същото като визия. И това, което правим е, първо подготвяме фрезата за палене, отваряме си кранчето за горивото, въпреки че в нашия случай то не помага. Отваряме си смукача на максимум, включваме контакта на фрезата и просто пръскаме няколко пъти вътре в карбуратора в общи линии. То не е точно карбуратора, но почти там. И след това пробваме да палим. И ето, фрезата успя да запали, но веднага угасна, тъй като явно не достига гориво до нея. И всъщност това, което разбираме в момента, е, че ако принудително дадем гориво на фрезата, тя успява да запали. Следователно, имаме ток, както вече проверихме, и проблемът ни е в горивото. Един от най-често срещаните проблеми на фрезите е, че карбураторът им се запушва. В карбуратора има едно каналче, една тръбичка, която е много тънка и докато работи двигателят, с вакуумът, който създава, засмуква гориво от тази тръбичка. И ако тази тръбичка е запушена дори частично, горивото не успява да стигне до двигателя, за да работи. И сега ще ви покажа всъщност как точно да отпушим тази тръбичка. За да го направите това нещо, в общи линии са ви нужни инструментите, които обикновено си идват с фрезата. В най-честия случай това е просто едно ключе 10. Но тъй като не ми е толкова удобно с него, аз съм си взел друго ключе 10, тъй като е доста по-лесно с него. Ето това тук е карбуратора. Няма нищо, което да прилича на него. Може да го познаете по ето това като легенче отдолу. Обикновено те имат отдолу едно болтче, което държи карбуратора на място, т.е. държи капака на карбуратора отдолу на място. И когато го развиете, може да се свали долната част. Аз сега ще си сложа ръкавици, тъй като ще потече бензин. Може би една ръкавица ще не стигне, тъй като ще потече бензин и после много трудно се измива от ръцете. И сега развиваме долното болтче. Устройството на карбураторите също може да е леко различно, но ето, както казах, потече бензин. Устройството може да е леко различно, но визията е на 90% същата. И сега развиваме го. За жалост потече доста бензин, но няма как. Ето, както виждате, вътре е пълно с бензин. Ако има някакви боклуци, обикновено те си остават тук вътре. И сега оставяме го някъде на страна, гледаме да е възможно по-чисто. Тук не съм се подготвил много добре, затова ще го оставя тук. Само да източим бензина, че да не тече много тук. И сега тук вътре в тази тръбичка, в тази дебела тръба, има една тънка тръбичка, много тъничка, в която ако махнете ето този калник, ще може да погледнете да видите тази дупка. Ако при вас не можете да го видите и искате да видите по-добре, това, което може да направите е да развиете тези два болта и да видите дали вашата фреза има някои други, но обикновено са тези двата. Развивате ги и тази цялата част заедно с карбуратора ще може да се свали и ще можете да погледнете отдолу. В нашия случай няма нужда да го правим, тъй като аз знам за това каналче, че е тук. И сега ще ви покажа как го отпушваме. В нашия случай вече веднъж се случи да ни е запушен карбуратора и сме го сваляли и за това знам точно къде е каналчето. Та за това няма сега да го сваляме, а директно ще отпуша. Използвам ето това. Това е нещо като игличка, малко по-дебело е, но е достатъчно тънко, че да мине през дупката. И всичко, което трябва да направим е следното. Ето тук в тази тръбичка, приблизително в центъра, като я наглася, би трябвало да мога да я пъхна нагоре. Ето. И сега просто избутвам колкото мога по-нагоре.
Сега вече би трябвало да е отпушено тук. И следващата стъпка е да монтираме обратно отдолу тази част. Също важно, забравих да покажа, е ето този поплавък, да видите, че се движи, тъй като той, ако не се движи, това, което прави той, е, че запушва тръбичката, която идва от резервоара. И ако той си стои горе, карбураторът си мисли, че е пълен с бензин и не влиза никакъв бензин вътре. Затова той трябва да слиза ето така надолу, за да може да се отвори клапичката. И сега, ако отворя тази клапа за бензина от резервоара, вижте как веднага потича бензин. Това можете да го тествате. Просто отваряте клапичката за бензина, за да видите дали потича бензин вътре към карбуратора. И сега затваряме карбуратора. Още един път. И сега това, което правим, е да пробваме отново да запалим. Отваряме клапата, за да се напълни тук с бензин. Вече мога да сваля ръкавиците. И ако имаме късмет, сега фрезата трябва да запали. Може би няма да запали от първия път, докато се засмучи малко бензин, но сега ще видим. И в нашия случай това също не помогна. Сега аз ще сваля карбуратора, за да видим дали наистина се е отпушил или игличката примерно не е стигнала до края и така. Когато се свали карбуратора и светнете с нещо от едната страна, може да се види вътре дупчицата дали е отпушена. И сега ще ви покажа как правя това. Както вече ви казах, ще развием тези два болта, но тъй като тук са свързани няколко жила за горивото, за въздуха, за смукача и тук има още едно, което сега ще ви покажа, ще трябва първо да свалим отново тази част. Само да изключа контакта на фрезата и развиваме това. Така, тази част също сега мога да махна. И това вече е едно цяло. Жилата, за които ви говорех, са... сега ще се види, когато развия тези гайки. Тук ги оставям. Махаме това. Ето вижте тук как има едно като уплътнение. Важно е след това, като т.е. е останало тук, важно е като сглобявате да си е на мястото. След това, вижте как като тръгна да издърпвам, много неща закачат тук и не мога да го издърпам. Затова сега ще направим така. Тук това мъркучето за горивото и от него ще потече гориво в момента, в който го разкачим. И затова това, което можете да направите, е когато го разкачите, да го стиснете някъде ето тук. И когато го разкачите, да сложите един болт вътре, с който да запушите да не тече бензин. Аз използвах ето този болт предния път, така че сега ще направя абсолютно същото. Стискам горе, стискам скобичката и издърпвам мъркучето. Слагам този болт и премествам скобичката да го стегне. Следващото нещо е вече да свалим карбуратора. Вижте ето това жило и тази пружинка как пречат да се случи това нещо. Затова просто го разкачате. Разкачате и пружинката и карбураторът вече е свободен. Отново ще трябва да свалим отдолу ваничката. Той е пълен с бензин в момента, така че имайте предвид, че ще потече отново. И развивам долното болтче. И ето е тази дупчица, за която ви говорех, която всъщност се запушва. Това, което можем да направим сега, е да светнем от тук. Тоест от тази страна ще е по-лесно, тъй като там има мощна пружина и по-трудно се отваря и затваря. Но
от тази страна може да светнем с един телефон, фенер или нещо друго. И през това време гледаме ето така през средата дали минава светлината и каква част от светлината минава. Сега ще ми трябва малко асистенция. Ето сега. Благодаря. Моля. Сега Йоана ми свети в дупката. Това не е. Ми свети в дупката от тук и аз ще погледна вътре дали виждам светлината. За жалост е доста светло в момента, но не виждам никаква светлина. Това значи, че най-вероятно е запушен все още. И ще пробвам отново да я отпуша. Ето сега, вижте как слагаме я в дупката в средата. И я бутаме навътре, докато излезе от другата страна. Ето тук нещо запря, но сега вече излезе. Вижте как излезе от другата страна. И сега вече знаем със сигурност, че е отпушен карбураторът. Да, сега вече виждам през дупката, че има светлина. И сега отново може да пробваме, след като сглобим. И сега, след като я сглобихме отново фрезата, пробваме да запалим. Отварям отново клапата за бензина, отварям смукача, давам контакт, даваме газ и пробваме. Сега е малко студено времето и може и да работи малко по-трудно докато загрее, но важното е, че вече пали. Това беше от нас. Надяваме се, че този клип ще ви помогне, ако вие имате проблеми с вашата фреза. Ако тези неща не помогнат, с фрезата има сравнително просто устройство, но все пак възможно е някое уплътнение да е скъсано. Това също е много важно, тъй като всичко работи тук на вакуум. Ако има мъркуче за въздух или уплътнение спукани, е напълно възможно заради тях да не пали, но ако не успеете да се справите по този начин, просто трябва да потърсите някой, който да ви помогне. Благодарим ви, че бяхте с нас и до нови срещи. Ако ви е харесал клипа, може да се абонирате, да го харесате и ако имате някакви предложения за нас, напишете ги в коментарите. Чао!